днес ще играем Майнкрафт, да хареса епизода. Ще снимам нов, но хора, това няма да е нов. Правил преди много години. Но още не се е стрел. Преди малко ли, кога го видях, малко и ми буква. Майчина ми буква даже. Както виждате, в честа има много неща. Ама много. Тук са разни неща, не ги гледайте. Тук имам пикексове, мечове, стоне, много пикекс, много неща. Имам, както виждате, дървените ги слагам долу, за да не се объркам, защото понякога искам така да направя. Тук слагам няколко храни. Тук слагам моите дрехи. И тук слагам някакви си неща. Като торчовете ми. Да, ето, на ръката ми са. Чакай малко на... И хора, това ще показах ви нещата ми. Чакайте. Показах ви нещата ми. Да харесал нещата ми. Ако сте искали. Ако искате нещо да играя като CS или нещо друго, пишете долу в коментарите. И моля ви върнете лайк на горе. Аз пък как го правя? Чакайте се. Ето така. Ако ви е харесал епизода, дайте палец нагоре. Ако не ви е харесал, палец надолу. Както вие се пожелаете. Хареса ли? Както ви казах, ако искате да играя CS, Need for Speed, Minecraft или CS, пишете долу в коментарите, кои от тези игри искате. Хора, не мога да се гледам други игри. Не знам що. Но това ще е да се харесали. Чао, чао!